Monster Legends. Една много яка игра. Ще ви покажа как се играе и как съм се развил до сега. От 2 или 3 години съм вече на Monster я играя. Играта е готина, играйте я и ще разберете колко е яка. Абонирайте се все пак за канала ни и за играта я играйте. Ще ви хареса. Хайде бе, монстърче, заради. Виждате тук епик монстъра с кафяво. И мисля, че другите бяха всичките легендарни. Не съм сигурен. Той е вода и болт. А този е телефона ми звъни. Здравейте, приятели! Чакаме монстъра да зареди. Сега сме в моята къща. Аз съм Иван Иванов. С мен е Берти. Вашия ютубър приятел. Ето, че струва гайно много монстъра. И не знам какво ще направя интернета. Между другото, Берти, ето. Не знам какво да правя. Монстър. За кое? Сложих. Сложих първата. Не знам. Ето, не знам защо, но нещо не иска монстъра да зареди. Сигурно има нов апдейт. Сега ще проверим. Влизаме в Google Play. Бертата се виждам, че е опитал да свали Nebulous. Monster Legends. Пишем само Monster. Да, ето, че има актуализация, както си знаех. Малко ще изчакате, за да се актуализира играта. И ще продължим с нашото клипче. Бързо стана. Вече... между другото, Берти завърших с 44. 3-минутно видео вече. Айде, най-накрая би трябвало сега да се стартира. Имам само на четвърта година. Отвори от другата страница. Най-накрая зареди монстъра. Advanced Summer Breeding Buffet Monster. Бираме си голда от нещастни наши приятели. Какво? Аз съм 7 клас, все пак, Берти. Нашето чудовище. Какво? Мене не. Аз го предадох с удоволствие. Нищо интересно. Да знаете, ще снимам и на Дракон Сити. Така е. Ще е готино.
един дънжен да видим първо какви са. Има за храна. Този е глупав. За поле може да играем за храна. И за нищо Това. друго има. Ще играем за поле. Я, колко е дълго, не. И че има футболист. Ако ни дава яйце футболист. Ще да е много яко. Да видим. Всички са камъка. На камъка мисля, че взимаше Дарка. Не. Да, на Дарка взима на камъка. Няма да ми трябва, ще ми достатъчно. И само ще сменим нашия Минотавърус. Т.е. Терминатор, както съм го кръстил. С Sword Mode, с любимия на Берти. Първата атака. Kill them all. Стъмва всички. Този има стънблок. Пуснаме! Отново ето ни. Ето отново ще влезем в дънжена. Нашия приятел Берти ще бием за полето. Само да видим колко. Много Няма добре. са силни. Има диаманти хубави. Единственото хубаво нещо за днес. Първата атака с Ниденал. Не. Да. Добре. Да. Рижда ги. И сега не. Първата. Какво казваше? За малко. Да не видим. Това е най-гадното нещо. Най-яката атака. След Kill them all. И първата атака, която пуска параноя. Ако имаше яйце на такъв футболист. Ще да е много яко, наистина. Руна за стамина. Влезе. Продължавам битката и този път аз ще се бием. И тук не са силни. Няма антистън. Как бе, без един, който да има антистън, няма как да се бият. Пускаме пак нашата Kill them all атака. После втората фризваща атака. И накрая пускаме на World Modus първата атака. И пак остана един на 9 кръв тъпия футболист, който ме дразни. И ето, че 0 е кръвта. Фриза хем му взима от кръвта, хем го оставя на този ход, без да атакува. Което е най-хубавото нещо. Да видим колелото на късмет какво има. Голд около 5000 и 2 голд, което ще е мисля, че 10 000. Двойна храна. Един диамант. Супер. Това е едно от най-хубавите неща в колелото. И клипчето ще е до този. И последната прави Берти. И ще видим следващия наш епизод. Бас, дам, че дам. Този път няма антистън. Това е най-якото. Сега якото флис на всички. Айде, нашата специална атака. Никой няма да остане. Никой няма да остане жив. Взима по 15 000 10 което е много яко. Ако беше критикал, ще да е около 30 и няколко, или 30 или 20 и няколко хиляди. Аз ще завъртя този път отново за Джеймше. Миналата двамата завъртяхме. Айде сега искаме пак диамант. Вижда се, че няма да се включи. Даден ми храна 2000. Това е хубаво. И до тук ще бъде нашия епизод. Така че ще се видим следващия път. Моля, абонирайте се, харесайте клипа и покажете на някои ваши приятели. Там. Чао. Чао.